Велики четвъртък, разпети петък са го разпънали. Великден боядисваме яйца. Те какво означават яйцата? Червените яйца. Кажете ни. Ами, би трябвало да се знае, че това е един вид кръвта на Христос. И трябва всеки българин да празнува този празник и да се тачат тези празници. Исус Христос с нощ са го мъчили в Штиманската градина, са го изповедали и се е мъчил много и мисля за това почнем да, като него да си изчистим душата. Някои изобщо нищо не ядат, нищо не пият, аз си пия и си ям. Празнува се от всички, пости се, не се домакинства в къщи, пере, готви, чисти. Днеска след петък ходихме на черква, прекръстихме се здраве, утре вече пак чидиме на черква до 12 часа да посрещаме великденските празници. Великден е най-голямия християнски празник и за вас важно ли е да спазвате тези религиозни традиции? Че най-голям, не. Защо Великден е толкова важен религиозен християнски празник според вас? Не знам. Че е хубав празник и то като всеки друг обикновен празник. Без значение дали ще е църковен или не.